кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. От няколко дни вече се берат първите череши от масивите край село Беласица. Ранните сортове са повлияни от повечето дъждове, казват стопани. Има като количество реколта, но голяма част от нея е по-дребна. Георги Георгиев от село Беласица има 6 декара черешови дръвчета. Казва, че е извършил всичко необходимо като третиране, за да има плод. Какво ми каже това права? Пръскам, тор слагам и бера. И ми има, за да изкараш нещо. Каква е реколта с тази година? Ми, горе-долу. Тия ранните череши имат, но са дребни. Някои са напукани. Горе-долу. Времето отрази ли се дъждовете според теб? Ми, отразиха се за някои. При мен е невярно да се отразило толкова. Защото има плод, ама дребен остана. Ама дали от дъжда, не знам. Да. А за цената какво се говори? Защото тръгнаха информации в началото 50 лева килограма, 80 лева. Ами, от 8 лева повече не е. В момента даже мисля, че и под 5 ще падне. Защо? Ми, защото вече има много череши. И няма толкова търсене. От управата на тържището за плодове и зеленчуци край село Карналово казаха в отговор на наш въпрос, че от няколко дни се продават череши, местно производство. Цената за килограм е в широк диапазон, тръгва от 5-6 лева и стига в най-добрия случай до 8 лева към този момент. Разбира се, зависи от качеството на плода. Търсенето към днешна дата не е толкова масово. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.